Казвам се Пламен Кинов и съм началник на клиника по ортопедия и травматология на Университетска болница Царица Йоанна ИСУ, професор по ортопедия и травматология. Моята мисия е осигуряване на оптимално здраве за многото болни с заболяване на опорно-двигателния апарат в България и връщане на радостта от живота при тях. Провел съм множество специализации по ортопедия и травматология във водещи клиники в Европа и Съединените щати, където съм усвоил методите на лечение на дегенеративните ставни заболявания, напредналата артрозна болест на долните крайници с ендопротезиране, включително и ревизионно ендопротезиране, а също така в практиката си прилагам и методите на артроскопска и мини-инвазивна хирургия, които се прилагат при регенеративната медицина и възстановяване на увредените стави с предотвратяване на последващо износване. Съвременната медицина е изключително напреднала и ни предостави множество възможности за лечение на заболяванията на опорно-двигателния апарат. Така през 60-те години на миналия век в Англия сър Джон Чанли въведе съвременното ендопротезиране на тазобедрената става. Това е една изключително успешна операция, която даде възможност на милиони хора по света да живеят нормален живот и да се радват до дълбока старост на пълноценна функция и пълноценен живот. Не случайно операцията беше операция на 20 век. Разбира се, съвременната наука и съвременната медицина представя възможности за лечение на другите по-леки случаи на заболяване на опорно-двигателния апарат, когато с възможности на регенераторната медицина, които включват методите на тъканното инженерство, клониране на стволови клетки, а също така и възстановяване на хондрални и ставни дефекти, имаме възможност да възстановим ставите и да не допуснем тяхното увреждане по-нататъка и износване, което да влоши качеството на живот на нашите болни. Не на последно място са и методите на медикаментозно лечение, като напоследък ние разполагаме с изключително голямо разнообразие от средства, които ни дават възможност както да лекуваме, така и да предотвратим увреждането на ставите. Ние разполагаме с множество лекарства, които дават възможност за подхранване на ставата при нейното интензивно натварване, както е при спортна активност, а също така и при някои увреждания и травми. Хондропротектори, като хиалуронова киселина, глюкозамини, хондроитин сулфат, а също така и с колагени, част от които са и хидролизираните колагени, ние имаме възможност да осигурим оптимална функция на ставата, на ставния хрущял, на ставните връзки и капсула и същевременно безпроблемно движение. В заключение искам да подчертая, че вашето здраве е във вашите ръце и нормалното функциониране на вашите стави зависи от вас. За целта е необходимо да спазвате няколко прости съвета. На първо място е важно да водите природосъобразен начин на живот с подходящ хранителен режим, който включва използване на хранителни добавки, включително хиалуронова киселина и колагени, включително хидролизиран колаген, които подобряват функцията на хрущялните клетки и съответно продукция на ставна течност, която е изключително важна за движението на ставите, а също така и спират процесите на възпаление в ставата, особено при претоварване, които са отговорни за ставните увреждания. На второ място, редовните занимания с спорт, включително лека физическа активност, например бързо ходене сутрин до работа в рамките на 20 минути е достатъчно, или лек подходящ спорт, гимнастика, са достатъчни за нормалната функция на ставите, тяхната оптимална функция и дълготрайна подвижност. И на трето място това е избягването на травми и при претоварвания е нужно да се вземат мерки за бързо възстановяване, които отново включва приемане на хранителни добавки, които в концентриран вид доставят нужните вещества за работа на ставните клетки и възстановяване на ставната течност, която е важна за безпроблемната функция и движение на ставите.